Здравей, България! Повече от 70 обитатели на дом за хора с психични проблеми трябва да изкарат зимата на студено. Идеята е да бъдат настанени в модерни къщички. Проектът за изграждането им предвижда събаряне на действащото старо парно, изграждане на нова инсталация. Срока обаче изтича, а наблюдаващия орган отказва да удължи, допълнително да даде още време. Ако работата продължи чак на пролет, проектът е заплашен от провал и ще последват и тежки финансови санкции за община Своге. Румен Баков е на място, за да разбере какъв шанс имат 70 човека. Пак ви казвам, това са хора с психични разстройства, да живеят в нов дом, а да не останат на студа. Добро утро! Добро утро, Вики! Здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова телевизия. Моля ви, забележете, ето този дом. Там стаи по десетина човека. Живеят неговите обитатели. Над 70 жени с психични разстройства, които от години чакат и се надяват да живеят в модерни, уютни къщички. И защо накратко казано, те имат уникалния шанс да посрещнат следващата Коледа през съвсем, съвсем различни условия. А там дими комина на парното. Има един вариант. Да съборим парното, обитателите на този дом да прекарат зимата на студено, за да могат да се спазят сроковете на проекта за изграждане на къщички за хора с психични разстройства. Накратко, историята започва тъжно, обаче тя би могла да завърши малко по-оптимистично. Валентин Михайлов, заместник кмет на община Своге, господин Михайлов, ние се борим за 4 месеца удължаване на срока за изграждане на няколко модерни къщички, в които да се преместят обитателите на този дом. Искам да видите коминчето и черчафите наоколо. Еми, ето го наследството от социализма. От 50 години хората живеят при тези обстоятелства. А вие искате да живеят при малко по-модерни и човешки условия. Обаче се бавите. Да, реално, добро утро на зрителите на Нова. Ще бъда максимално кратък. Ще кажа, че нашето искане наистина е задължаване на срока на самия строеж за изграждане на дома на комплекс за социални услуги за лица с психични разстройства в град Своге. Причината е комплексна. Имаше забавяне на самия строеж, имаше страх от COVID-а, имаше необходимост от събаряне на няколко стари сгради, за да осигуриме терен за построяване на тези къщички. Имахме проблем с пътя, не можеше да се извършат хидрогеоложките проучвания. Но най-важното нещо, според мен, през този период беше страха от COVID-а и страха от това, че самите хора, които трябваше да дойдат тук, геодезисти, хидрогеолози, да направят своите проучвания, се страхуваха да дойдат. Аз че ние тук с директорката на дома, когато трябваше да дойдат да направят заснемане, правихме забави на хората, за да може да ги приберем в домовете, да не могат да се разхождат тук. И те са любопитни. Да, те са любопитни, мили хора, които идват и на тях им е интересно това, което се случва тук. Но нали, през самия страх от COVID-а накара така, че се удължи времето и ние не можахме да се справим. След това трябваше да построим къщичките малко по-надолу, но отдолу е голям наклон. Трябваше да направим ни подпорни стени, там всичките пари щяха да отидат за тези подпорни стени, т.е. бюджета не се връзваше. Така че общината имаше административни пречки, не можахме да се справим на време. Сега само с момента да се прекъсвам. Вие, за да успеете, трябваше да съборите преди зима парното. Да, аз обясних и в писма до управляващи огън оперативната програма. Искам да им благодаря за това, че те ни дадоха тези пари, финансираха този комплекс. Да, пари има. Всъщност, вие не искате пари, не искате искате промяна на финансовите параметри, искате просто удължаване на срока. Но няма как да съборим, обяснил съм го в писма до оперативния, до управляващия орган, че няма как да съборим парното преди зимата. А две от къщичките допират до този комин и до два парно. Тоест, има обективни причини, които няма как да ги спорим. Разбира се, позуд. При подписване на акт 2 за откриване на строителна площадка, ние трябва да осигурим всички условия, но няма как. Разбирам, и сте стигнали дори до там да забавлявате обитателите на този дом, да ги забавлявате в столовата, само и само да не пречат на строителните работи. Да не пречат на строителните работи, защото самите хора се притесняват. И искам да кажа нещо много важно. До сега по някакъв начин, сигурно Бог ни пази, няма нито един заболял тук, което е чудесна новина. И аз от това винаги съм се притеснявал, защото ако има такива случаи, тогава вече самото строителство ще бъде
бъде компрометирано. Виждаме обаче строителни работници са дошли в момента. Питваме се до последния хубав слънчев ден на тази година да направим повече строителство, за да може да си подпомогнем следващата година. Но разберете, ако не спазим срока, общината... Тежки финансови санкции. Кой ще плати всъщност санкцията? Гражданите на община Своге, защото чрез тази санкция, нали, те ще накажат община Своге и така нататък. Но аз искам да кажа, че имаме разбиране от управляващия орган, от отдел мониторинг, че ще намерим начин да излезем от тази. Аз искам да кажа обаче нещо. Няма как да не го кажа. Да. Мисъл, моля ви, вижте още веднъж този дом. Той е наследство от социализма. Там стаи по 10, живеят жени, психични разстройства. Ползват една баня, да. А персонала прави всичко, свръх силите си, да. Само и само да се отнася към тях, като към свои близки. Обаче има едно нещо много тъжно. Ние с господин Михайлов искаме тези прословити 4 месеца, защото господин Михайлов, нека да си кажем истината, на тези хора никой няма да им дойде на гости на Коледа. Да, никой няма. Тъжната да истина, да. Както ми довериха хора от персонала, тук никой, почти никога не идва да види своите близки, които за съжаление са с психични разстройства и разчитат на ей това парно, на неговото куминче. Ако господин Михайлов събори парното, те ще стоят на студено. Ако къщичките не бъдат построени на време, община Своге ще понесе огромна санкция. Така че, мили хора от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, молим ви за... За удължаване срока. За коледен подарък за тези хора. Надявам се на коледно чудо и на съвместни действия заедно да удължим срока и да дадем възможност следващата година... По това време, тук да има прекрасни къщички, с които тези хора... Да, и голяма елха, и тези хора да дойдат тук, да живеят в тях, за да може да свършим основната си... А пък аз обещавам до година, на Коледа, ако тук всъщност има, и съм сигурен, че ще има няколко модерни къщички за обитателите на този дом, аз Васил Михайлов, последните години се прави на дядо Коледа, обещавам на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, че ще дойда и ще бъда дядо Коледа. Ако има желание, ще се проличи. Ако няма също, благодаря ти. Продължаваме след малко.